заплати. Има вятър през март. Така ли? За да изгони мъглите, защото те са през зимата. Аз не обичам да има мъгла, защото не виждам децата. А децата са най-хубавите цветенца на земята. Добре, ама имам към вас един въпрос. Знаете ли, през моя месец март, какви празници има? Да, аз ще дам мартенички на първи. Друг празник има ли? Вие? Не чувам. А на майките? А на майките? Ще има ли празник на мама? Ами аз знам още един празник. 3 март, когато нашата страна се е освободила от турската власт. Вие ще танцувате ли на центъра тогава? Да! Ще ви гледам тайно от едно място и ще видя колко хубаво ще танцувате и ще празнувате. Много се радвам, че целият месец ще си празнуваме заедно с вас. Само, че като че ли още празник ми се иска днес. Губите се нещо. Да, нещо като че ли. Тези с папионките не съм ги виждал. Ау, Много са хубави, с една голяма мартеница. Бабо Марто! Да, сега са те. Група Мики Маус, да, те ще представят един данс. Добре. Колко са игривите? Не, тук. Не, това не е група Мики Маус. Това са лясковичките. Да. И в тази група Мики Маус много папионки гледам. Като в яслата, нали? 2 към 1. 2 към 1, баба Марто. Така обичам.